Мале тази работа там, бе. Чакай само за спомен да ти снимам. Мале тази за спомен, бе, че пърча тук от като бе. Чакай само за спомен да ти снимам. Не, тази за спомен, бе, че пърча тук от като Ивана, сети, на всеки личи, какво ми ще време, може да лечи.